Последният ни лектор за днес също ще засегне темата за общуването. Той има опит с срещи с над 250 души, благодарение на които е изградил за себе си някакви изводи, свързани с това как можем да общуваме по-добре. Представям ви Георги Ненов от подкаста Свръхчовекът и неговата тема «Как да разбираме по-добре другите». И също така да им благодаря, че всъщност съм последния за двата дни. Тоест, вие важните, интересните и ценните неща вече сте ги чули, така че няма никакво напрежение върху мен и върху тази последна лекция, в която искам да говорим за нещо много важно, за което не се замисляме достатъчно често, а именно как общуваме с другите и по-конкретно как да правим така, че да ги разбираме, а не само да се надяваме хората да разбират нас. Ще се опитам да споделя моя личен опит, който е изграден на базата на вече 6 години развитие на един от най-слушаните подкасти в България, Свръхчовекът с Георги Ненов, където интервюирам интересни, успешни хора, както от IT света, така и от други сфери на живота. И всъщност този подкаст ме научи на много неща, той като един инструмент за подобряване не само на качественото съдържание в България, но и на моите лични умения за общуване най-вече. Как започна подкаста? Започна просто с една идея и с едно прозрение, че винаги съм обичал да общувам с хората. Още когато бях дете, моите баби и дядовци непрекъснато са ми разказвали за истории, в които аз сядам в автобуса и се заговарям с хората, които седят срещу мен, или пък се качваме във влака и аз вече създавам приятелства на базата на първите няколко минути прекарани в едно купе. Няма как обаче да не използвам един инструмент, който пък на мен лично ми помогна да си дам сметка за нещата, в които не разбирам и които искам да разбирам по-добре. Именно за това съм взел и тази книга, която е 7-те навика на високоефективните хора, благодарение на която всъщност създадох и подкаста, един от навиците вътре. Навик номер 4 – винаги мисли печеля, печелиш. Това, за което днес искам да говоря, именно как да разбираме другите по-добре, е свързано с следващия навик. А това е нещо, което ние изобщо не си даваме сметка за него, тъй като нашето его, или пък йерархията, в която се намираме, вкъщи, когато сме родители, или пък спрямо нашите родители, те спрямо нас, и в работата, където хората над вас или под вас имат нужда от това да бъдат разбрани, но ние изобщо не се сещаме за това, тъй като понякога ни е много по-важно какво искаме да кажем, а не какво има да кажеш другия. Навик номер 5. Разбери преди да бъдеш разбран. Оставям книжката тук, за да ви напомня. Надявам се, че се вижда. Защо е важно да мислим за това да разберем другите, а преди това ние да бъдем разбрани? Ще си позволя да прочета част от книгата, свързана с този навик, и се надявам доста от вас да се припознаят в него. Тъй като, докато се подготвях за презентацията, това е разговор, който непрекъснато съм водил с баща ми. Един баща веднъж ми каза: просто не мога да разбера сина си. Той изобщо не иска да ме слуша. Нека повторя това, което тук що ми каза, отвърнах. Ти не разбираш сина си, защото той не те слуша. Точно така. Нека го кажа пак. Ти не разбираш сина си, защото той не те слуша. Точно това имам предвид, нетърпеливо отговори той. Аз мислех, че за да разбереш някой друг, ти трябва да слушаш него. О, каза той. Дълга пауза. О, да, но аз го разбирам и знам как се чувства. С мен на времето беше същото, но не мога да проумея защо той не иска да ме слуша. Този човек нямаше и най-малката представа какво става в главата на момчето. Той надничаше в собствената си глава и му се струваше, че е наясно със света, включително и със сина си. Аз лично съм попадал в такива ситуации, дали с хората, с които съм работил в ICOM или в Lufthansa, най-вече с моя баща, който е изключително умен човек, професор, на когото просто винаги му беше ясно точно какво аз искам да направя и как искам да го направя, но никога не ме слушаше. И някакси така и не се създаде комуникация между нас. Но това е нещо, което е поправимо, ако вие си давате сметка, че е по-важно да разберем другия,
а не това ние самите да бъдем разбрани. Това дава една предпоставка за много по-качествено общуване на личностно и на професионално ниво. Когато започнах подкаста преди около 6 години, не съм си давал толкова много сметка за този прост факт. Прост, но не лесен. Започнах подкаста с първи епизод, втори епизод, трети епизод. Слушах разговори като този с Лазар, Радков от Капачки за бъдеще, Светлин Наков. И си казах, вау, това е наистина много качествено съдържание, но нещо ми прави силно впечатление. Аз се опитвах да говоря толкова, колкото говореше моят гост. А това определено не е качествена комуникация. Все по-често започнах да си давам сметка за това, че ако искам да общувам и да създавам качествена комуникация с някого, още повече човек, когото не познавам толкова добре, е по-добре да му дам времето той да разкаже нещата, които са важни за него. И аз, задавайки му въпроси, да стигам до по-добро разбиране, защо той прави нещата, които прави. Третото нещо, което научих в този процес, е начинът, в който можем да разберем наистина, че нещата, които са изговорени, са разбрани от двете страни. Когато обобщаваме нещата, които ние казваме на хората. Тоест, нека да повторя това, което ти ми каза. Това е нещо, което би работило във всеки един контекст в живота. Обобщаването на това, което ти ми каза е, нека да разбера дали те разбрах правилно. Никой няма да ви се разсърди, ако искате неговото потвърждение, че сте разбрали абсолютно правилно точно това, което той ви е казал. Било то задача в офиса или пък някой от семейните ангажименти, свързани с пазаруване, пускане на мялна, перални и така нататък. Всяко едно нещо в моя опит е такъв, че всяко едно нещо, което работи в една сфера на нашия живот, работи и в другите. Просто ние не се замисляме за това колко по-лесно е да прилагаме нещата, в които сме добри, на другите места, в които не сме чак толкова добри. Нека обобщим. Трябва да слушаме другия, да му задаваме въпроси и да обобщаваме, за да сме абсолютно сигурни, че сме стигнали до същината, до това, което човекът наистина искал да ни каже. Задаването на въпроси за повечето хора е нещо като изкуство, но то всъщност е абсолютно най-простичкото нещо на света. Да бъдеш любопитен. Всеки един от нас е любопитен. Всеки един от нас е бил дете и в повечето случаи сме били известни като тези, които задават прекалено много въпроси и по някои въпроси, на които родителите им е трудно да отговорят. Аз съм бил известен като Гошо, защото, но в последствие това ми помогна да развия и подкаста. Сами аз имам и IT опит, който е свързан с това, че искам да разбера кои неща ме бива и кои не. За да продължим нататък в темата, искам да се върна на 7-те навика на високоефективните хора като инструмент, който всъщност би могъл да се използва не само за това как да комуникирате, а и как да се развивате самите вие. Защото всяка една комуникация започна от едно по-добро разбиране на теб самия. Кое е важно за теб? Ако ти не знаеш какво е важно за теб, как би могъл да знаеш къде искаш да стигнеш и какво искаш да правиш? За мен подкастът е това важно нещо за мен, което аз открих благодарение на тази книга. И всяка следваща стъпка ми показваше, че развивайки се, правейки ново съдържание, аз ставам все по-добър, не само като човек, който задава въпроси, и като комуникатор, но и като човек. Какъв е моят бекграунд? Моят бекграунд е от един обикновен човек, който се занимава с икономика и който винаги е обичал да общува с приятели. Но имам също така и бекграунда на човек, който обожава да говори и си мисли, че това е важното нещо, за да може да създава приятелство. А всъщност да слушаш е много по-ценно. Разбира се, мъдростта на годините и на прекарните часове, общувайки с интересни и качествени хора, ме е научил на това. Задайте си въпроса. Ако можехте да общувате с Илон Мъск, щяхте да говорите или щяхте да задавате въпроси и да слушате? Това, че не стоите срещу Илон Мъск, а срещу някой друг човек, не значи, че няма какво да научите от него и не значи, че не може да създадете качествен контакт, ако съответно обърнете общуването и спрете да говорите, а се фокусирате върху това да слушате. Докато се готвих за презентацията, мислих, добре, слушането е толкова просто нещо, ние си го правим, това го знаем, аз това го знам, най-опасното нещо на света. Но всъщност, проблема е, че ние не слушаме.
Ние чакаме да говорим. Ние чакаме да дойде нашето време и да кажем, чакай сега да ти кажа аз какво мисля. Подкастът е супер интересен инструмент, над който разсъждавам все повече и повече, защото няма как някой да те прекъсне. Вие сте двама души, вие си говорите и всички потребители на този разговор слушат. Те не могат да говорят. Ограничението на това хората да задават въпроси, докато вие си говорите, прави разговора много по-дълбок, непрекъснат, енергията в него се променя в желаната посока, а не е просто едно разпиляно парчета. Не е просто едно съдържание разпиляно на парчета. Пуснете си радиото. Случва ли ви се да слушате много интересен гост, който присъства в някои от техните програми? Изведнъж, на седмата минутка, след музиката, след следващото парче. Това разваля абсолютно цялата динамика на вашия разговор. Представете си, че вие си говорите с вашите деца и на седмата минута, в която вие водите важен разговор за тях, и на седмата минута им казвате, чакай сега ще си пуснем малко музика и след това ще продължим. Готино е да слушаме подкасти, защото ние самите се научаваме да слушаме повече. А да се научаваме да слушаме повече ни позволява да общуваме по-добре и с другите. Това, разбира се, го научи години по-късно, но никога не е късно. Никога не е късно да научиш нещо ново. Не дейте да чакате, за да говорите. Слушайте внимателно и вниквайте в нещата, които хората ви казват. И докато го правите, ще забележите думи или моменти, които ви правят силно впечатление. Ще започнете да забелязвате неща, които вашето съзнание извиква като интересни и любопитни. Конкретни думи. Трудно. Докато седях тук и гледах лекцията на Боби преди мен, имаше много думи, които така изпъкваха като силно емоционални, начина по който той се изразяваше. И в моята глава непрекъснато вървяха въпроси. Добре, как това може да се направи по-добре? Ти как мислиш, коя би била следващата стъпка в подобряването на даден процес по комуникация? Това е нещо, което аз съм развил в себе си, следвайки опита, който имам, срещайки толкова много хора. Какъв е краткият отговор на това как да общуваме по-добре с другите или как да разбираме по-добре другите по-добре? Направете си подкаст е много краткият отговор, но разбира се, тъй като не всеки от нас е достатъчно екстровертен, за да говори официално с други хора и да пуска съдържанието онлайн, просто провеждайте вашите срещи с хора, които са ценни и важни за вас, хора, с които работите, хора, с които общувате, ваши приятели, вашите роднини, вашите близки, вашите любими хора. Като интервюта, задавайте им въпроси, интересувайте се от тях. Слушайте тях, не дайте да чакате те да слушат вас. Всички се водим от нашето его. Ние имаме много голям опит, другите хора нямат никаква идея какво точно искаме да ги посъветваме, те не разбират, но това може да не е истина. Това са ни предположения, които всъщност не водят към никаква качествена комуникация. Качествената комуникация се постига, когато ние самите разберем какво е важно за другия човек. Стигаме и към обобщението. Това е съвет, който всъщност получих още в началото, но не си давах сметка за това колко важен е всъщност. Това да обличаш думите, които си чул, в други подобни думи, за да си абсолютно убеден, че разбираш човека. Дефинициите по принцип на думите, които ние използваме, са различни. Всеки има различни дефиниции на думата диета, на думата режим, на общуване, на комуникация, на задача, на работа. Всеки има неща, които свързва в положителна или отрицателна посока. За мен думата диета е изключително рестриктивна. И съм сигурен, че вие се сещате за моменти, в които общувате с някого, използвате различни думи за едни и същи неща и някак си просто не се свързвате. Това е едно от най-лесните неща, които може да направите. Използвайте думите на хората, които ви дават. Т.е. ако някой говори срещу вас за работа, за задачи, отвръщайте му за работа и за задачи. Не дейте да интерпретирате техните думи, за да могат те да се чувстват разбрани. Особено когато това са висшестоящи хора или пък родители, към които искаме да покажем уважение. Обобщението е важно, защото когато има интересна концепция, поднесена като нова задача
или под някаква друга форма, ние трябва да покажем на хората, които стоят срещу нас и ни я възлагат, че я разбираме. А за да можем да сме сигурни, че я разбираме и да я изпълним, е хубаво да я повторим и да помолим за потвърждение. Друг начин на обобщение, който може да използвате във виртуалния свят, е просто да помолите за един имейл. Може да ми изпратиш обобщение на това, за което говорихме? Или нека аз ти изпратя обобщение на това, за което ние говорихме, за да съм сигурен, че сме се разбрали. Всичко, което работи на живо, работи онлайн. Всеки начин на комуникация и записване на подкасти и на живо може да се случи и онлайн. Важното е да се запазва принципа. Този човек, аз говоря с него, важно е да го разбера, знам му въпроси, обобщавам и така постигаме едно много по-качествено общуване. Много често получавам въпроси за хората, с които общувам по време на подкастите. Това са хора, които срещам в общи случаи или за първи, или за втори път. Не е лесно да се създава общуване с хора, които не познаваме. Особено за някой от нас. Аз като по-екстровертен човек мога да си позволя да общувам с адски много хора, без това да ми тежи по какъвто и да е начин. Но ако се върнем на баща ми и историята от преди малко, за него това, което правя, е смазващо. Той обожава да работи, но на него му е много трудно да общува. Аз лично обожавам да общувам, но ми е много трудно да работя. И точно за това, когато си говорихме веднъж в колата и той ме пита, добре, не мога да разбера как го правиш. Защо си говориш тези хора и защо това не ти отнема от енергията? И аз му казах, че това е нещо, което ми носи удоволствие и удовлетворение. Сигурен съм, че има хора около вас, които не разбирате, и ако им зададете тези въпроси, бихте могли да разберете кое е това нещо в техния живот, което им носи удоволствие и удовлетворение. Например, да пишат код, или например да правят нещо друго, или да играят игри, или да бягат, или да правят йога. Не разбираме другите, но ние слагаме нашите етикети върху тях. Това не е добра идея, няма да ни отведе никъде. Но ако можем да зададем въпроси, тогава може би ще ни стане любопитно. Какво ти носи това? Как го постигаш? Колко време ти отне, за да стигнеш до там, където се намираш? Това са все възможности да подобрим своята комуникация. Звучи като детска игра, но както написах и в обяснението на самия ток, всичко просто не е казано, че ще бъде лесно. Напротив, ние сме изградени от навици, ние вече достатъчно дълго време сме правили нещата, които правим и сега, и за да ги променим, просто трябва да започнем от някъде и да продължаваме, докато не сме променили себе си в тази конкретна посока. Както, например, аз и моята Логорея, която беше подчинена благодарение на подкаста и благодарение на тази книга. Случвало ли ви се да попаднете в ситуация с ваш колега, например с вашия началник, в която той да е абсолютно недоволен от някакво ваше действие? Мен това ми се случваше доста често, докато бях в Lufthansa Technik, и аз имам една разработена концепция, свързана с това, че аз правя това, което искам. И това е концепцията «Добре». Тя е идвала още от моето детство и баща ми, който, когато ми казваше какво да правя, аз казвах «Добре» и правих това, което аз искам. И това не е комуникация. Това е абсолютно все едно, той говори на стената, но тъй като аз не мога да му върна, тъй като той не се интересува от моето мнение, както той, така и моят началник, тогава всъщност нямаме какво да си кажем. Тъжно, нали? А пък всъщност това може да е реалността, това може да случва с вашите колеги, с хората, които са под вас или над вас. Това може да случва и с вашите деца, така че дайте си сметка дали задавате достатъчно въпроси, за да може да създавате качествено общуване. Общуването е навсякъде около нас. Ние го правим в фитнес залата, правим го в магазина, правим го с любимите си хора, правим го в работа. То е, може би, не знам, 75-80% от времето, в което прекарваме будни през деня, е в общуване. И това общуване е важно. И ако ние не полагаме грижи да го развиваме и да разбираме по-добре другите, светът не се върти около нас и най-вероятно ще имаме трудности изобщо в плавното протичане на нашия живот. Също така ще бъдем лишени от много неща, които не знаем.
Едно от любимите ми усещания в подкаста е, когато изляза от час и половина, два, три разговор с някого и след това го чувствам като мой приятел. Защо го чувствам като мой приятел? Аз го познавам от 3 часа, защото аз съм му задавал въпроси, които въпроси може би никой от неговите приятели не е задавал. Това неведнъж ми се е случвало. Христо Кабадаев, например, получих няколко съобщения от негови приятели, които ми казаха: ама ние Христо го познаваме от толкова много време. Той тези неща не ни ги е казвал пред нас. Ми никога не сте го питали. Задавайте въпроси, ако искате не само да научите повече, но и всъщност да се обогатите, защото житейските ситуации на някои хора могат да ви помогнат да пропуснете трудни и тежки моменти във вашия житейски път. Подкастът като инструмент за създаване на съдържание изглежда като просто един метод за влияние върху хората. А всъщност аз го използвам като инструмент за създаване на приятелства. И може да си представите колко по-лесен е живота ми, когато имам 260 души, с които съвсем спокойно мога да им се обадя и да ги помоля за помощ. Така че създайте вашите собствени подкасти във вашия живот, които да ви помогнат да общувате по-добре, да имате по-качествени контакти и по-качествени връзки и съответно да развивате себе си като човек. За финал искам да обобщим кои са трите неща, които ви дадох като съвети. Не чакайте да дойде вашето време да говорите. Изчаквайте внимателно и слушайте човека, слушайте внимателно. Второ, задавайте въпроси. Задаването на въпроси, абсолютно най-детската игра, всеки може да задава въпроси. Без значение дали са key questions, дали са как, какво и така нататък, или защо. Самите въпроси като инструмент са нещо, за което може да мислите после. Но колкото повече въпроси задавате, с искреното желание да разберете, толкова по-добре ще разберете човека, срещу който стоите. И последното нещо, обобщавайте. Нека да видя дали съм те разбрал добре. А искам да обобщя, за да съм сигурен, че задачата, която си ми дава, е точно такава. Това е единственият начин, в който по най-простичкия начин да може да общувате с хората, които са важни за вас. Естествено, това кои хора са важни за вас, го определяте вие, така че ще се радвам, ако съветите, които съм ви дал днес, са ви били полезни. И благодаря за това, че останахте с мен до края на моята лекция. Се надявам да имате въпроси, тъй като за мен това също така е абсолютна привилегия хората да зададат въпроси към мен. Благодаря на Стея и на прекрасната публика, която сте, всеки от вашия собствен дом. Благодаря ти, че сподели своя опит. За твое щастие, за мое също, имаме всъщност въпроси. Първият от тях е от Александър. Какви съвети би дал за по-добра комуникация в условията на отдалечен режим на работа, за да се запази нивото на мотивация вътре в екипа? Много добър въпрос. Надявам се, че си давате сметка, че същите неща, които работят на живо, като изключим езика на тялото, би следвало да работят и при онлайн режим на работа. За да се задържи нивото на комуникация, според мен, хората трябва първо да казват, когато нещо не е наред и трябва да се обсъди. И съответно, тези хора, които са потърпевши от комуникацията или пък вашите началници или хората под вас, съответно да откликват, когато има нужда от комуникация. Ние обикновено влизаме в едно такова общуване, поне аз самия, когато те привикат за разговор, било то и виртуално, а с едно притеснение сега, какво ли ще ми кажат, сигурно нещо съм оплескал, а именно спокойствието да общуваш трябва да идва от искреността между двама души, че винаги се насреща един за друг и това може да се постигне както онлайн, така офлайн. Добре. Въпрос от Светимир. Случвало ли ти се да искаш да попиташ нещо, но да не знаеш какво и какво правиш в такава ситуация? Ами, да си формулираш въпроса е много важно умение, защото можеш, дори не е нужно да имаш въпрос, можеш да кажеш: разкажи ми повече.
Бъди заинтересован, а не интересен е някакво интересно допълнение към темата, тъй като може да кажеш, уау, комуникацията онлайн ми звучи интересно или как използваш, примерно, ако вземем пример с Боби, как използваш 9, примерно, инстант месенджера, за да общуваш качествено. Как го постигаш? Или разкажи ми повече за метода си на работа, когато имаш или нямаш нотификации. Така можем да разберем чуждата гледна точка и никой не ни задължава да я приложим. Но вече като имаме, можем ние самите да преценим правим ли го или просто търсим друг начин, който работи за нас по-добре. Добре, добър съвет ми се струва това. Има един въпрос от Калина, който казва: Здравейте, целта на една комуникация е двете страни да се разберат. Как така е по-важно ние да разберем, а не нас да ни разберат? Двете трябва да са еднакво важни. Ами аз смятам, че това е, нали, ултимативно би следвало двете страни да се разберат. Но във всяка комуникация ние влизаме с някаква роля. Аз тук съм гост, а пък Калина е зрител на самото събитие. Ние в повечето случаи, нашето его ни казва, ние сме много по-важни. Много по-важно е това, което аз искам да кажа. Тоест, по-скоро, ако мога да преформулирам, Не, че не е важно ние какво искаме да кажем, но е по-важно, че ние не се замисляме за това, което другия иска да каже. Тоест, ние дори не допускаме, че той може да има да казва нещо важно, нещо ценно, нещо интересно и нещо, което да направи така, че наистина ситуацията да е win-win, тоест да е печелиш. В повечето случаи ние искаме да доминираме, искаме да покажем, че ние сме по-умни, че разбираме повече, че имаме повече опит и така нататък. А точно това ни пречи да имаме истински качества на комуникация. Надявам се, че това отговаря на нейния въпрос. Да. Не съм казал, че не е целта да ни разбират нас, но ние винаги влизаме в разговора с желанието да бъдем разбрани ние. И сега си представете, ако две коли се срещнат на една еднопосочна улица, няма как да се случи. Някой се трябва да даде назад. Поне за известно време, за да може самата колаборация да протече по правилния начин и да няма конфликт. На мен лично много ми хареса тази аналогия. Надявам се Калина да е доволна от отговора. Още един въпрос с нея за концепцията добре, която даде като пример по време на лекцията. Как противодействате на тази концепция, ако на вас ви се отговори така? Другата страна в разговора, ако не иска да отговори, какво може да направим, за да го накараме? Ами, концепцията добре, аз не съм експерт по психология, но е хубаво да си дадем сметка, че това е най-базовото... Най-базовите човешки реакции са три. Fight, flight and freeze. Тоест, бягаме, бием се или замръзваме. В моя случай това е отбягване на конфликта. Тоест, аз отбягвам конфронтация и когато не съм съгласен, казвам добре, за да може този момент да отмине и аз да направя това, което аз съм преценил. Всеки трябва да познава себе си. Има хора, които в момента, в който попаднат в такава ситуация, веднага скачат. Т.е. има веднага конфликт. Има хора, които тотално блокират и са тотално, нали, неадекватни. И зависи, нали, от емоцията на разговора, но в моя случай аз се опитвам да задам въпроси, примерно тъй като годеницата ми много често се опитва да работи с моето добре. И когато тя започне да казва добре, аз си задам въпроси, аз си питам, това моето добре ли е? Има ли нещо, което пропускам или нещо, което съм казал или направил, което трябва да обсъдим? Тоест, аз си го разпознавам, защото аз го използвам. Надявам се, че това отговаря на нейния въпрос. Мисля, че да. И още един въпрос от Йоана. Здравейте! От схващането, че е супер важно да сме добри слушатели и по-скоро да слушаме, отколкото ние да говорим, няма ли в един момент да се превърнем в хора, които не могат или ги е страх да изразят своето мнение и да изкажат своите мисли и околните да ни възприемат като хора без мнение и позиция по различни теми и проблеми? Ако приемем, че имаме една скала, значи, ако говорим прекалено много, ние сме в абсолютния, нали, край на скалата. Ако изобщо не говорим, сме в другия. Умението да комуникираш е свързано с умението да управляваш това колко говориш и кога. Къде е необходимо да говориш повече и къде е необходимо да говориш по-малко. Ако аз съм в стая с най-умните хора в България, които са предприемачи, собственици на бизнеси и така нататък,
аз ще говоря много по-малко, отколкото когато съм в стая с ученици, които имат нужда да чуят историята, която искам да им разкажа. Тоест, ние сами определяме колко общителни сме и къде и кога. Но има, нали, една поговорка, че мълчанието е злато. А мълчанието е злато, защото е много по-важно какво имаме да кажем с по-малко думи, а за целта, колкото по-добре разбираме другата страна, толкова по-добри неща имаме да кажем на самата страна. И именно за това въпросите са много силни, защото аз много по-малко говоря, не мога да отговоря на неща, които директно да отговарят на вашите въпроси. Ако аз просто имам рант от 30 минути, мога да бъда неконкретен. Но ако въпросите на Калина, например, се появят, аз мога да отговоря конкретно на тези въпроси. Това е, ако мога да така добре да опиша, защо не само трябва да говорим, а и да слушаме, но да управляваме всъщност колко говорим и къде. Какъв е контекста? Да, ами аз мисля, че общуването е един постоянен процес на напасване и на баланс по тази скала и той е двустранен, както отбелязаха някои от нашите зрители. Така е. Така че много се радвам, че хвърли малко светлина върху тази тема. Надявам се да успеете да си вземете чутото и да го приложите в работна или лична среда. А сега към теб отново. Софтуерната разработка е? Нещо супер интересно, за което ме бива, но съм решил да не го правя в момента. Добре. Много благодарим, че беше с нас. Беше ми изключително приятно да задаваме въпроси към теб. Благодаря, на мен беше изключително приятно, а надявам се на хората, които са гледали, им било и полезно.